Знаете ли какво да правите, ако на ваш познат му откажат виза? Отказът може да се обжалва в 14-дневен срок. Представяме следния случай от практиката. Български гражданин сключва брак с гражданин на страна не членка на Европейския съюз и съответно се инициира процедура по издаване на виза тип D, като резултата е отказ. Основният мотив е, че посоченото бъдещо жилище на съпрузите било необитаемо и оборудването разпродадено. При назначената по делото съдебно-техническа експертиза, вещо лице установи не само, че посоченото жилище е обитаемо, но и че разполага с всичко необходимо за едно домакинство. Състоянието на жилището беше само един от мотивите на съда за отмяна на отказа. Резултатът – Административен съд София град отмени отказа за издаване на виза от съответното посолство, като осъди Министерството на външните работи да заплати разноски в размер на 2470 лева.